Волстах, хора, аз Никичъм и продължавам там, откъдето спяхме. Откъдето спряхме първият. Нали, минахме първата мисия, знаете, срещахме с изворот пълен. Право, а сега тук минали път разгледах. Не знам какво чувство спектейт. Бърт ще омахна. Не ми трябваше тази помпа. Ще взема та, хора, защото има машинга. Право и. Да, нека да продължаваме следващата мисия. Аз как отходих, защото един приятел си я беше свалил и... И... научих едно много специално умение. Хорца. Научих едно много специално умение, значи натискам Q след това E и... Сега ще видя какво. Само да попадна на някой зомби. Къде е, ако намерим? Но, в принцип, трябва да намерим. Това е ужасно. Не мога да вярвам, че са върнали нас назад в града. Какво се случи в седмицата? Един човек ще не бъде щастлив. Само без изпълнение. Ако нови умения. Е, шита... Control. Не мога? Не мога ги намеря. Хубаво. Хоро са шита на по мене попадна. Аз успех... ето, успехте и само да откаваш никъм. Ако се гледам малко повече следващия път, мога да намеря... така бъжат. Command, position 1 reached. Position confirmed, Wolfpack. Proceed into the cold zone. Дай ме. Не ме интересува. Тук си я разкъсали. Разкъшиш. Тук няма. Хора ми ще... размазам. Чайте, защото тук на играта право е ужасно. Ауди. Тъщо, просто музика. Музика. Е, та граната е нова, като се потираш и... Налим инфекциите. Hold your fire. Here's UBCS. Николай Дженовиев, UBCS D Platoon B Squad. B Squad. Your umbrella security service. Upper management must be in a panic if they sent you. Share, what is it you're doing here?
The city hall has been locked down. Access the security room and override it. Copy that command. Agora всичко, ако може, в принцип всичко мога наръж да направя. Слушай, колега, да. Хора, ако... Да, всъщност, знаете ли какво? За втората мисия всичко наръж и го направя. Thank you.
My grenade! It's Nikolai and his team. Isn't that against company policy? That's a nice footnote, but we have a mission to complete. More infected. Let's move. Incoming enemies. Look at this. Spec Ops. Spec Ops.
pessoal. Nossa, boa ideia. Porque a pessoa que é toda a ameaça trama tudo. Like fun, but we have a mission, yes? Good. Now proceed to the records room and finish the job. Cover me! Waste them.
Watch out! That's the records room. Alright. Now find that evidence and get rid of it! This is the evidence. Let's burn it. Тук съм трябваше свърши едно нещо. Да не почи да има преценя. Това нещо. Естествено, някой табот се бутна. Command, the evidence at City Hall has been taken care of. Let's go. Those things won't stay in there forever.
Nikolai, what is the meaning of this? And why did you kill your team? They served their purpose most excellently. Just as you will. Nikolai, hold your position! In the meantime, we'll look into that UBCS operative, Nikolai. Аз бях Ник, че следващия път ще продължим от тук. И така. Чао от мен.